Поли, заповядай. Ще чуете един страхотен микс на две парчета на R&B краля Usher и ден звездата Headway. Посрещнете моите момчета от Voice of Boys! Благодаря за днешното изпълнение. Следващия спасен от елиминации, благодарение на зрителите на Нова телевизия, е Voice of Boys! След музиката най-много обичам футбол. Спорт е част от моя живот. След музиката най-много обичам да се гмуркам под водата. Това там е друг свят, просто уникално е. Виждат се страхотни неща. След музиката обичам най-много фотографията. Обичам да правя алтернативна фотография, да показвам моята гледна точка. Аз пък правя най-хубавия крем карамел на света. Момчета, крем карамел. Voice of Boys за сега, за мен лично, са най-стабилните. Като психика, като пеене, като всичко. Сега ще ги видим в малко по-различна светлина. Те ще танцуват. Надявам се, че и с тази задача ще се справят. Надяваме се перформанса, който сме ви подготвили, да ви накарат танцувате с нас. Дами и господа, Voice of Boys! Scream and I'm more cause I create a feeling that keep on coming back. Yeah, I create a feeling that keep on coming back. So captivating when I get it on the floor. No, you'll be patiently waiting. I know you need me, I can feel it. I'm a beast, I'm an animal. I'm the monster in the mirror. The headliner, finisher, I'm the closer, winner. Voice of Boys, техните танцори също така. Нека да чуем и коментарите на журито за тяхното изпълнение. Момчета, обикновено е голямо удоволствие лично за мен, а и не само за мен, да ви гледам и да ви слушам. Малко имаше неточности днеска.